И затова, както в началото споменах, въдовлечение не е хубава дума, не е точна дума точно. Освен това, тя не действа добре на психиката на човек. Ето някак ще кай да, ама ето Шелтън, така, той се е кръстил гладолечение, нали? Не знае какви са причините Шелтън да се кръсти книгата гладолечение, защото е издавана в едни времена, съобразяване, в книгата постоянно пише, че това не е ръководство за самолечение, защото той е принуден. Може да е бил да принуден да го напише това заглавие, но пионерите не използват тая дума гладолечение и тя не е правилна, е хубаво. Примерно, ето има някакви разминавания сега. Може по принцип някои лечители да търсят популярност срещу това, защото ето сега тя е една маркетингова дума стана, гладолечение, не се глада малко стана. Мода това в средите, които са насочили вниманието, са обърнали поглед към здравословен начин на живот, към самолечение, към природосъобразен начин на живот. Благодаря, че даваш възможност тия неща малко да ги изясним, да искам да бъдат названи с правилните термини. Глад, на кой ще му подейства добре тая дума глад и гладолечение? С какво свързваме глада? С приятни чувства ли? Не. Вярна ли е думата? Не е вярна, защото няма глад. Хората, които го практикуват, си практикуват, знаем, че няма глад. Няма глад. Глада не е дискомфорт. Глада е едно приятно чувство и той глада, казват следователите, аз не съм гладовал до огладняване. Той се появява тук в гърлото, не в стърженето, с червата, стомаха, всичко е спокойно. След избистрянето, изчистването на езика, започва да се отделя много слюнка. Мисълта на човека е свързана с храната. Глада се явява страшна живот. Ето, идва един момент, когато се появява естествен глад. Точно това е стража на живота и точно това е сигнал на организма. Трябва да почваш да ядеш към човека, нали, от организма отвътре, защото ми липсват някакви градивни елементи. Те обикновено са градивни елементи, не енергия, толкова колкото градивни елементи. И гладът се явява страш на живота. Вече ако този момент се прескочи, примерно, и човек не се съобрази с това нещо, с той е естествен сигнал от организма, тогава вече имаме изгладняване. Това води до смърт, защото се изчерпват всичките ресурси. Това, което искам да е насочило интересно, което е насочило съвременните изследователи, пионери към гладолечението, е фактът, че примерно при изследвания с животни не се. Примерно черния дроб може 60%, докато умре животното, 60% от черния дроб да бъде разграден. Но централната нервна система, мозъка, нервната система остават непокътнати, което говори, че човек е съзнателен през цялото време. Не е хипнотизиран, не е умопомрачен. Още повече, че по време на пост се отварят творческите способности в човека, да, дори неподозиране в някои случаи, тъй като казахме, че в кръвта след само няколко дни после биоактивни вещества се увеличават концентрацията на хормони, на хемоглобина, ако щеш, на кръвните телца. Само стволовите клетки намалят, защото има причина. Има причина да намалят. Оттам нататък това дава, нали, така насока на хората, на изследователи, че това е фактически един процес, на който може да се разчита. Нали, неприемането на храна. Само нещо да довърши. Наблюдаване се случаи с малко детенци, увреден хранопровод, не може да приема никаква храна. Умира някъде на 60-71 в пълно съзнание. И други случаи, сега за това нещо точно се спомня. Дори да го вземем чисто от физиологична гледна точка, каквото знаем от физиологията, че ние се зареждаме само с храната, тя е източник на сила, което виждаме, че не е на сила, защото ако само тя беше източник на сила, колко повече трябваш да едем, да сме по-енергизирани, но идва един момент, когато имаме нужда от сън, за да се заредим.